Здравейте, бихте ли се представили? Здрасте. Казвам се Радка Добрева Христова. Родена съм в град Шипка. Омъжена съм, вече то се личи. Семейството ми е голямо, 2 деца, 4 внука. Вие сте първата избрана царица Роза. Какво означава това за вас? Какво да ви кажа? Просто не се чувствам като такава, защото са минали много години. Тогава нещата стояха по съвсем различен начин. Почти, че нищо не е било. Коя година беше това? 68 година. Доста години са минали, да. 45 не съм смятала, мога да било там са. Как всъщност бяхте избрана за царица Роза? Тогава времената бяха съвсем различни и нямаше такива, както сега, конкурси. Просто една делегация мина, оглеждаха жените там, които бяхме, посочиха ме. Даже не знаех до последно, когато ми казаха, че еди кой седел, трябва да бъда там в Георги Кирков. Чак тогава разбрах, не пропуснах да ви кажа, че бях с много дълги коси. Предния ден човек си постръгах косата съвсем късно и те паднаха в шок всичките. Което беше наистина шокиращо. Да. Така. И т.е. живота ви не се е променил с това? Абсолютно. Даже аз просто съм забравила вече. Тоест нещо не се... В момента даже не почувствах нещо, че да се възброди или че нещо се променя в мен. Какво трябва да се промени? Всъщност какво е станало? Бяхте избрани, след това сте минали с това карнавално шествие? Всеки си отиде в къща, който където си дошъл. Шоуто е продължило вече. Да. Веселата част, но на друго място. Добре. Как се чувства вашето семейство, като знае, че вие сте първата царица Роза? Сега ли или тогава? И сега и тогава. И тогава най-напред, не да знам, подиграхте малко. Не е истинска царица. А сега вече е забравено, като дойде момента за празните на родата, живуват с мен, че са от царско потекло. Сежих се, това е така. Нищо особено. Живота си тече нормален живот. Вие всъщност сте работили, когато са ви избрали за царица? Да, тогава работих, даже имах 2 деца. Сина ми беше на 1 година. Да. Какво ще пожелаете на бъдещата 45-та царица Роза? На бъдещата царица да е жива и здрава най-важно. Да постигнем мечтите си. Да и се сбъдна всички желания. Хубавото желание. По-друго не знам какво да кажа. Добре. Благодаря ви, че се съгласихте да разговаряте с нас.